Здравейте! Надявам се, че се чувствате добре и че сте готови за нашия нов урок. В този урок ще ви покажем какво представлява десктопа на Windows или така наречения на български работен плод. Сигурно много пъти сте чували тази дума десктоп. Това е мястото, което започваме работа на компютъра или първото нещо, което виждаме, когато стартираме Windows. В нашия случай работният ни плод представлява тази картинка с синьо, която виждате пред вас, заедно с всичките икони, файлове и всички изображения, които виждате пръснати по нея. На десктопа може да са поставени различни икони и файлове. Обикновено има няколко икони, които стандартно се намират тук, но всеки компютър е организиран различно, така че вашият десктоп може да изглежда по коренно различен начин. Все пак да покажем тези, които би трябвало да съвпадат както при нас, така и при вас. На първо място това е иконата на компютъра. На някои версии на Windows тя се казва My Computer, тук тя се казва компютър. Ако я отворим, ще видим всички запаметяващи устройства, които имаме инсталирани. В нашия случай това са няколко хард диска и DVD устройства. От тук имаме достъп до всички тях, можем да ги отворим и до цялата информация, която те съхраняват реално. Ако натиснем Properties, командата Properties, ще видим цялата информация за нашият хардуер. Нека затворим сега и изберем друга икона, която в повечето случаи може да видите на десктопа. Това е иконата Network или My Network, от английски означава мрежа. Тя ни позволява да видим всички компютри, свързани в мрежа с нашия. В повечето случаи, ако ползваме компютър вкъщи, може би няма да сме свързани пряко с никой друг. Но е важно да отбележим, че ако отворим командата Properties, ако си спомняте с десен клик на мишката, върху иконата избираме командата Properties. От тук можем да видим настройките за връзката ни с интернет. Нека затворим сега и се насочим към друга икона. А това е именно ще е иконата на кошчето за боклук, която в повечето случаи също присъства на десктопа. Всички файлове, които изтриваме от нашия твърд диск в един или друг момент, отиват в кошчето за боклук, преди да бъдат напълно изтрити. Това ни позволява, ако изтрием нещо по погрешка, можем да го потърсим в кошчето и да го върнем обратно. Ако натиснем десен бутон върху него, ще видим командата Empty Recycle Bin, което означава изхвърли кошчето за боклук. Тя ни позволява да изхвърлим кошчето, но по този начин всички файлове, които някога сме изтрили, вече са окончателно изхвърлени. Това действие освобождава мястото, което тези файлове са заемали, на хард диска, но за сметка на това изтриването им вече е необратимо. Картинката, която виждате на десктопа, се нарича Wallpaper, което от английски означава тапет. Wallpaper. Този тапет може да бъде променян и моделиран многократно и по ваш вкус. Изберете си празно място на вашия работен плод и натиснете десен клавиш на мишката върху самия десктоп. Изберете настройки, в случая или Properties, или Personalize. И оттам ще се отвори това меню, в което може да сменяте вашата картинка. Но повече за това може да научите в урока ни настройките на десктоп. В долната част на работния плод виждаме така наречения таскбар. Това е тънката продълговата линия, на която са разположени старт менюто, иконите за бърз достъп, както също и някои системни програми, като часовника, настройките на звука, ето от тук, както също настройките за мрежата и интернет, както и достъп до някои програми, които винаги стоят минимизирани там. В най-левия ъгъл виждаме старт менюто. В различни версии на Windows той изглежда различно, но функцията е една и съща навсякъде. От тук имаме достъп до всички програми, инсталирани на компютъра, както и до документите на потребителя ни. Можем също да отворим контрол панела.
Ако изберем Control панел, отваря се Control панела, а от тук можем да променяме всички настройки на компютъра. Дали ще е сигурност, дали ще е Network, настройките по мрежата, хардуер и звук. За всичко това ще имаме отделни уроци. Нека да отворим сега една програма. Отиваме в Start, избираме командата All Programs, избираме Accessories и намираме програмата Paint. Отваря се програма за рисуване и в мига, в който тя се стартира, виждаме, че иконката й се появява и на таскбара. Всички програми, които в момента сме отворили, се намират и на нашия таскбар. Ако минимизираме прозорецът на програмата, тя все още не е затворена и когато ни потрябва, можем да я отворим, като отидем на таскбара и натиснем иконката й. Ако искаме напълно да я затворим, трябва да натиснем X, като по този начин тя вече не заема част от паметта на компютъра и както виждаме, иконката вече я няма и на таскбара. Понякога имаме нужда да отворим няколко програми едновременно. Например, някакъв интернет браузър. Нека отворим и My Document. Нека отворим отново и Paint. Това са 3 програми, отворени едновременно на нашия работен плод. Както виждаме, техните икони също ги има и на нашия таскбар. Оттам можем бързо и лесно да ги избираме, в зависимост в коя от тях искаме да работим. Ако сме отворили и трите едновременно, е много трудно да работим, като всяка една е отворена на десктопа ни. В такъв момент най-лесно е да работите в една от програмите напълно максимизирана и когато ни потрябва друга, да я отворим през таскбара. Максимизацията става чрез именно този бутон, който се намира в средата на горния десен ъгъл. Натискаме с ляв бутон на мишката и виждаме, че програмата вече заема целият ни работен плод. Чрез таскбара бързо и лесно можем да избираме програмите, както казахме, в които искаме да работим. По този начин те могат можем бързо да ги сменяме, без да ни пречат. Друг начин за това е ако натиснем Alt и Tab на клавиатурата. Нека да намерим сега клавишите Alt, клавиша Tab и виждаме, че се появява едно малко прозорче, в което са показани всички отворени програми на таскбара. Ако задържиме Alt и пуснем Tab и след това натиснем Tab отново няколко пъти, виждаме, че можем да селектираме коя програма искаме да изберем. Нека отворим Paint. В момента, в който пуснем двата клавиша, избраната от нас програма се показва. В последните версии на Windows можем да избираме програмата с курсора на мишката. Програмата, която е отворена в момента, е винаги първа в списъка, а последна е иконата на десктопа. Ако изберем нея, всички прозорци и програми, които в момента са отворени, се минимизират върху таскбара.